Знаете, че направихме това, което трябваше на този участък с Микре. Там удвоихме за неделята, защото беше следващия почивен ден, но така не може да правим постоянно. Други мерки трябва да взимаме, те да бъдат преди това, а не след това, както там се случи. Но там искахме просто да не се случват повече нещата, защото очевидно има недостатъци, не само от гледна точка на контрол. И понеже ме попитахте да го кажа и аз, защото си говорихме на оперативките в Министерство, малко да разсея огън от Министерството на вътрешните работи, буквално ако си израза военно, гледайки и там терена, и на случая магистралата е същото. За това, което се случва по пътищата, има отговорни много други органи преди Министерството на вътрешните работи. Не го казвам, за да извинявам Министерство. Ние си знаем мястото, но общо взето ние се обясняваме винаги. Само искам да ви посоча отговорностите. Има пътища, цялата държава, едните, които са в общините, в населените места са общините, другото е Министерството си има за него. Има едни други хора, които отговарят за обучението, което е много важно, за транспортните средства. И най-накрая се появяваме ние, които контролираме лошите, наказваме, изпазваме и се опитваме да накараме нарушителите да не нарушават закона и правилата и закона за движение по пътища. Много моля всички тези, които са отговорни по тази пътека, която изрисувах накратко. Ние сме говорили с тях, нали, не го казвам пред вас с един министър, с другия министър, с всички, които са по веригата, включително с Сдружението на общините, всеки да си поеме отговорността, защото тази отговорност е обща. И всички трябва да направим нещо, за да свалиме този, така да увеличиме този насип. В момента сутринта видях справката, стигнали сме минус 40, сравнени с миналата година. Загиналите? Бяха 60 само преди малко повече от 15 дена. За една седмица 31 ли бяха жертвите. И така че в тази посока много се вглеждаме и се опитваме да променяме нещата към по-добро.